Здравейте! В това видео ще ви покажа как да добавите заместващ лекар и да създадете период на заместване. Първо влизаме в меню управление, след което избираме настройки на служителя и натискаме бутона добавяне на заместващ. Започваме да изписваме името му в полето търсене на заместващ лекар. След което избираме периода на заместване, като началната дата на периода не може да е минало време. Натискаме бутона запис и намираме заместването от списъка. Обикновено е най-отдолу в таблицата. От иконката с писалката влизаме в заместването чрез бутона изпращане към NZIS и потвърждение чрез електронния ни подпис го добавяме към графика на заместването. Екип Хипократ ви пожелава успешна работа!